Здравейте! В този час Министерски съвет започва брифинга на министра на здравеопазването, професор Костадин Ангелов. Добър ден на всички! Ситуацията в страната към днешна дата е следната. За последната седмица излекуваните случаи на пациенти с COVID са 18907. Заетостта на болничните легла на национално ниво за неосложнени пациенти е 52%, като прави впечатление увеличеният процент на заетост в следните области. Шумен, 76% от леглата за заети, са заети с пациенти от COVID за неосложнени случаи. В Бургас 70% от леглата са заети. В Търговище 68%. В Варна 67%. В Русе 66%. В Ямбол 64%. 64% са в Сливен и 64% са в Бургас. Съответно, 59% са в Пазарджик, 57% са в Ловеч. Това са процента на леглата, заети с неосложнени пациенти над 50%. На национална база 44% от леглата за пациенти с COVID са заети, като прави впечатление заетост на леглата над 50% в следните области. Велико Търново 69%, Добрич 64%, Смолян 78% и София град 68%. За последното денонощие излекуваните случаи от COVID-19 са 2575. Така общият брой на излекуваните е 90510 от началото на епидемията. Ако ме питате дали сме доволни от тези данни, категоричният ми отговор е категорично не. Като министър на здравеопазването аз не искам българските граждани да бъдат излекувани. Аз искам българските граждани да бъдат здрави. И това е целта на мерките, които ще предложим заедно с колегите, които са тук до мен. Ще ви кажа каква е философията на мерките, които ние ще предложим. Най-важните от тях. Нощните заведения, игралните зали, казината ще продължат да бъдат затворени до 31 януари. Ресторантите и спортните зали също ще останат затворени до 31 януари. Детските градини, яслите и учениците от 1 до 4 клас ще отворят след ваканцията на 4 януари 2021 година. Министър Вълчев след малко ще обясни какъв е редът, по който това ще се случи и какви са възможностите за родителите, които имат притеснения за децата от 1 до 4 клас. Забраните за моловете продължават с изключение на институциите, които работят в тях, банки, аптеки, магазини, които са на телекомуникационните компании, където се плащат офисите на тези компании, където се плащат сметките на гражданите. Също така продължават забраната за събития, конференции, конгреси, като тя ще важи до 31 януари. Също така от 1 януари ще отворят театри, музеи, галерии, кина при 30% капацитет заетост на местата в тях.
Това са мерките, които предлагаме, които са консенсусни и считаме, че тези мерки ще продължат да дават ефекта, който ние търсим. Предлагам доцент Кунчев да ни запознае с основните показатели, които ние следим и какво е позицията на България сред страните в Европейския съюз и на Балканския полуостров. Благодаря. Аз мисля, че вече от вчерашните данни част от информацията е ясна, но ще я повторя. 14-дневната заболяемост средно за България е 438 на 100 000, което ни отрежда 14-то място в Европейския съюз и Европейско икономическо пространство и трето място на Балканския полуостров след Сърбия и Северна Македония. По отношение на смъртността, тя е 21,4 на 100 000, което ни отрежда второ място в Европейския съюз след Словения и първо място на Балканския полуостров. Като тенденции, на практика може да кажем, че има основания за оптимизъм, но много плах, много начален, тъй като за изтеклите 14 дни тенденцията средно за Европейския съюз е плюс 4,8% в броя на ново регистрираните случаи, а за същия период в България то е минус 4,5%. Да, благоприятна е тенденцията. Започваме да виждаме това как започва да се отразява и на хоспитализациите, но все още не на тежките случаи и не на смъртността. Нещо, което очакваме да стане факт до края на годината. Извън тези данни, къде се намира страната, вътре продължава между области да има значителни разлики. Само ще ви посоча, че Кърджали е областта с най-ниска заболяемост, тя е 144 на 100 000, а най-висока е в Бургас 778, или с други думи 7 пъти разлик. В София тя е 534 за 14-дневния период, но хубавото е, че последните два дни на практика падна под 500 на 100 000 и ако тази тенденция се задържи, ние вече виждаме как проблема с приема в София е до голяма степен решен. И само две допълнителни информации по отношение на мерките, които вече бяха съобщени от министъра. Днес заедно с министъра на икономиката организираме срещи две с веригите на хранителните магазини и с веригите на нехранителни магазини, за да оговорим точно изпълнението на мерките, тъй като бяхме свидетели при предната заповед на доста груби нарушения, които нямаме намерение да толерираме и да допуснем сега. Собствениците трябва да стане ясно, че ако установим такива нарушения, ние ще бъдем принудени да спрем тяхната работа. И по отношение на подготовката за имунизация, тя е в пълен ход във всички районни здравни инспекции, продължава изграждането и поддържането на хладилната верига за получаване на ваксината, тъй като беше изместен с една седмица срокът, в който Европейската агенция по лекарства ще даде своите препоръки от 29-ти стана 21-ви. Ние очакваме на 23-ти Европейската комисия, поне такива са предвижданията, да одобри разпространението на ваксината. Тя да пристигне в страните в по-късен етап и се надяваме до края на годината да има първи имунизации в страната, както и в цяла Европа, в едно едновременно начало, в посочена дата, коя ще точно ще уточним допълнително. Както всички виждате, има известен оптимизъм, особено по отношение на излекуваните лица, изпадане на броя на заболелите на 100 000 население. Ако си спомняте, при обявяването на последните мерки, пакет мерки, ние тръгнахме от 660 на 100 000 заболяемост. В момента средната заболяемост е 438 на 100 000. За София това беше над 1200. В момента е двойно по-малко, дори по-малко от двойно. Да, има сериозен оптимизъм в това, което се случва. Но той е недостатъчен. Особено по отношение на смъртните случаи, по отношение на заетите реанимационни легла. Заради това ние трябва да предложим тези мерки на правителството и се радваме, че получихме пълно разбиране, въпреки тежкия дебат, свързан с икономически последици, с последици за учебните заведения и за децата, да предложим
продължаване на мерките до 31 януари, както ги прочете господин министър на здравеопазването. В тази насока бих искал само едно нещо да кажа за Националния оперативен щаб. Ние винаги сме споделяли философията, че трябва да има по-малко заболели и по-малко загинали, за да могат да достигнат достатъчен брой живи и здрави българи до намирането на ваксината. Ваксините вече са на пазара. Ваксините вече се задават към България. Затова трябва да бъдем още по-мотивирани да се запазим здрави и да колкото се може повече хора да бъдат вакцинирани и да спрем тази агония. Да спрем тази агония. Агония в икономиката, агония в училището, агония в здравните заведения, агония в психиката на хората. Това е единственият начин. И призовавам всички български граждани да се вакцинират. Призовавам всички колеги да бъдат компетентни, да се запознаят с ваксините, защото от всеки лекар се очаква да бъде последна инстанция и той да каже на своите пациенти: да, това е начина, по който да се преодолее тази криза. Тези ваксини са надеждни или вие имате еди какво си заболяване, за вас е подходяща друга ваксина. Основно призивам и към колегите да бъдат наистина достойни за очакванията на техните пациенти. Благодаря ви. Здравейте от мен. Както чухте, от 4 януари възстановяваме присъствения учебен процес в детските градини и училища от 1 до 4 клас, детските ясли, където е процес по отглеждане, също така самостоятелните детски ясли. На какво се базира решението? Базира се на диференциран подход към различните възрастови групи деца. Факт е, че децата в по-малка възраст или поне има преобладаващ брой, обем статии, научни изследвания, които потвърждават тази теза, че децата в по-ниска възраст са в по-малка степен са приносители на заразата и в този смисъл от епидемиологична гледна точка по-малко допринасят за усложняване на обстановката, отколкото големите ученици. Делно от това, при малките деца по-трудно обучението в електронна среда, в предучилищна възраст нямаме ефективна алтернатива, не е желателно и продължителното взаимодействие с електронни устройства от гледна точка на развитието на мозъка при тези деца. В начален етап, знаете, сме ограничили часовете до 20 минути. Там прякото педагогическо взаимодействие е най-важно, тъй като тече и процес на ограмотяване. Необходимо е условие за що годе ефективно обучение в електронна среда и задължителното присъствие на родители и участието му в процеса на обучение на децата, нещо, което не е задължително при по-големите ученици. А не всички родители са ангажирани с обучението на децата си. Факт е, че имаме и неграмотни родители и всичко това прави особено важно от образователна гледна точка връщането на тези деца в класните стаи. Това, разбира се, ще бъде съпроводено с спазването на всички мерки. Тук това, което е важно да подчертаем, е, че родителите в резултат на направените промени в Закона за предучилищно и училищно образование в края на лятото имат възможност, ако решат, да задържат децата си вкъщи, като подадат заявление за обучение в електронна среда от разстояние. В момента имаме над 1000 такива заявления. Предоставя се такова компенсаторно обучение, така че това е начина да се направи изключение от принципа на задължителност, който иначе е във всички образователни системи и класно-урочния принцип на организация, който предполага всички деца да са едновременно в час или в една класна стая, независимо дали е реална или виртуална.
Съответно за детските градини, това, което направихме, е промяна в наредбата за предучилищното образование, която дава възможност по предложение на общините временно да бъде отменен принципа на задължително за децата в задължителна предучилищна възраст. В момента това са децата на 5 и 6 години. Малка част от общините са взели решение за децата на 4 годишна възраст да въведат принципа на задължителност, нещо, което се регламентира от края на септември месец. Така че аз ще призова Националното сдружение на общините, такъв е формалната процедура, чрез Националното сдружение на общините ще прикане кметовите да изискат такива разрешения. Тоест, ако родителите искат да задържат децата си вкъщи, казано накратко, могат да го направят. 5-12 клас, имахме дълги разговори, смятаме, че в момента разумното е да останат поне още една седмица на обучение в електронна среда. Както чухте, подобрението на показателите е крехко. Всяка седмица ще следим ситуацията. Това ви го казвам с оглед на това, че не означава, че до края на януари месец те ще бъдат на обучение в електронна среда. Може би ще започнем с най-важните дейности, там където е невъзможно или неефективно да се провеждат в електронна среда. Това са практиките, това са индивидуални изпити. Утре ще направим заседание с представителите на синдикатите и на директорските организации. Ще вземем някои решения за реорганизация на процеса, така че да изтеглим практики. По отношение на учениците първи, четвърти клас, вероятно ще кажем да не провеждат в момента дейности по интереси, така че да няма смесване на деца от различни паралелки. Могат да се отложат, може да се реорганизира. Знаете, удължихме също така за тях учебната година с две седмици, така наречените проектни дейности, които са особено подходящи за провеждането на дейности по интереси. Всички ние смятаме, тук, които присъстваме, които участваме в разговорите, че ситуацията през полетта ще бъде по-добра от сега, от гледна точка на възможности за осъществяване на присъствен учебен процес. Така че това е, което можем да ви кажем към днешна дата. Както заявихме, първо възстановяваме присъствения учебен процес. Това е първата мярка, която охлабваме, така да се каже, за малките деца предучилищна възраст и учениците в начален етап. Благодаря. Добър ден от мен. По мярката за компенсации за затворени бизнеси, така известна с като 24 лева или 80 на 0 от минималната работна заплата, до момента имаме подадени 4019 заявления от работодатели за компенсиране на 19576 работници за малко над 9 милиона лева. Вече са извършени първите плащания за 230 работодатели, като ще се извършват плащания през, включително през дните до Коледа и между празниците също ще се плаща по тази мярка. До 31 декември тя остава такава, 24 лева и непроменена с минималната работна заплата, като по предложение на браншовите организации, обсъдено с синдикати и с работодатели, предстои да имаме и специално заседание на НСТС по тази тема, ще предложим тази мярка да се трансформира в 75 на 0, т.е. 75% от осигурителния доход на заетите. Това нямаше как да се случи сега, в този период на затваряне, предишния от 27 ноември до 21 декември, защото трябваше да направим необходимото мярката да започне да работи бързо. А знаете, че осигурителният доход се засича почти с месец, след като бъде подадена съответната декларация от работодател. Така че с оглед на бързината, която беше необходима, взехме решение да бъде два пъти обезщетението за безработица 24 лева, но сега вече имаме достатъчно време и възможност да го направим 75% от осигурителния доход. Това ще бъде обезщетението, което ще получат хората от 1 до 31 януари. Останалите мерки, които са ви добре известни, продължават да действат. Мярката 60 на 40 и 80 на 20 за хотелиерство, ресторантьорство, туризъм и транспорт ще продължи да действа до 31 март, като за това ще бъде направена необходимата промяна в съответните нормативни документи. До момента са изплатени 602 милиона лева по мярката 60 на 40, запазени са около 250 хиляди работни места.
Работниците запазиха не само доходите си, 100% от доходите си, но запазиха и работата си повече от 3 месеца. По мярката, която се отнася за хотелиерство, ресторантьорство, транспорт и туризъм, 80/20, мярка, която подчертавам, че е отворена и за самоосигуряващи се лица, подпомогнати са общо 1700 работодатели и самоосигуряващи се лица. Тези, които са се възползвали само от 290 лева, са получили общо 20 000 000 лева, а тези, които са се възползвали от комбинацията между 290 лева и 60/40, са получили 77 милиона лева. Общо над 40 000 работни места са запазени в секторите хотелиерство, ресторантьорство, транспорт и туризъм, като за транспорт са около 9 000 от тези 40 000 души. Във връзка с това, което предвиждаме по отношение на детски градини и на училища, бих искала да ви дам и малко информация по отношение на родители на родителите, които получават целевата помощ. Подадените заявления към днешна дата са 32 298. Мярката продължава да действа, т.е. тези ученици, след като бъде изработен алгоритъма, който колегата Вълчев ви каза, ще могат родителите им да кандидатстват за пари и през месец януари. Имаме достатъчно средства за мярката. За тази година са 7 милиона лева, за следващата са 73 милиона лева. От тези 32 298 подадени заявления, до този момент са одобрени 10 532. Знаете, че те ще получат съответно за цял месец една минимална работна заплата, съответно пропорционално за толкова седмици, за колкото детето е било в дистанционно обучение. Пак повтарям, тази мярка ще продължи да действа до тогава, до когато има необходимост от този алгоритъм, който колегата Вълчев ще изработи с социалните партньори по отношение на дистанционното обучение за учениците от 5 до 12 клас. По мярката родители в заетост, осигуряването на средства за детегледачка, в тази година, 2020 година, от началото на пандемията до сега, са сключени 2650 договора и са изплатени 20 милиона лева за родители, които ползват услугите за детегледачка. Безработицата към месец ноември, знаете, че е 6,7%, към 15 декември бележи слаб ръст, 6,88%, но смятаме, че до края на този месец тя няма да надвиши повече от 7%, като регистрираните безработни към днешна дата са 226 013 души, а от началото на извънредното положение до сега на работа също така са постъпили 205 528 души. Благодаря. Въпроси? Здравейте, БГНС. Извинявайте, много силен. На фона на това, че не сте доволни от резултат от мерките, има разхлабване. Обществото вече е на мнение и може би е по-подготвено за пълен локдаун, за да може да се прекърши тази крива. Обмисляте ли такъв вариант? Сега по празниците, като се поотпуснат нещата, в чужбина видяхме, че за Коледа и Нова година определят брой в европейски страни, които могат да присъстват. Тук ще има ли такава мярка? Ще има ли също и контрол върху пътуванията? Ще почнат пътувания между градове, разнасяне, както се казва и на заразата. Но преди всичко, обмисляте ли наистина пълен локдаун в един даден момент, тъй като стана ясно, че и откакто тръгнаха учениците на училище, ситуацията се усложни. Благодаря. Преди да отговоря на въпроса ви, нека министър Борисов да представи икономически мерки и след това ще отговоря на въпроса ви. Благодаря ви. Добър ден и от мен. Както винаги съм казвал, в центъра на икономиката стоят хората и здравето на хората. Именно и заради това в момента взимаме тези мерки, които бяха анонсирани. И до момента сектор търговия, с изключение на моловете, продължава да работи. Но именно заради това днес с доцент Кунчев, както той каза вече, ще проведем две срещи с всички търговски вериги, от една страна хранителните, на второ място и с всички големи вериги, които не са за хранителни стоки, защото наистина здравето за хората за нас е ценно, ценна е икономиката, но трябва да се спазват противоепидемичните мерки и се надявам, че днес срещите ще бъдат успешни. Към вчерашна дата дадохме подробна пресконференция с изпълнителния директор на Национална агенция за приходите и представихме
мярката, с която ще компенсираме затворения бизнес от противоепидемичните мерки. Подробната информация вече би трябвало да е на интернет страницата на Национална агенция за приходите, а модула, през който ще се подават заявленията, ще бъде отворен в понеделник. Важното, което днес трябва да отбележим, без да влизам в детали на мярката, тъй като я представихме детайлно, важното е, че този модул ще работи и за тези компании, които са засегнати от настоящите оповестени противоепидемични мерки. По отношение на вчерашното решение на Европейската комисия, която прие българската нотификация за една от подготвените ни процедури, трябва да кажем, че тази процедура ще стартира в началото на следващата година, когато осигурим парите за нея. Важното е, че имаме това одобрение. Това е процедурата за големите малки компании, които ще бъдат подкрепени с 50 000 лева ликвидна помощ. Това са компаниите, които имат оборот над 500 000 лева годишно. Извън това продължават двата нови дизайна на Българска банка за развитие по двете процедури, които тя прилага за физически лица и за компании. Знаете, че вече там могат да кандидатстват и големи компании за кредити до 2 милиона лева. Към момента усвояването от Българска банка за развитие или средствата, които са достигнали за бизнеса, са над 150 милиона за компании, като са подпомогнати доста над 1000 компании вече, а са подпомогнати и близо 24 000 физически лица с кредити до 100 милиона, с кредити на обща стойност 100 милиона лева. Това ще продължи за напред с новите дизайни, така че очакваме доста сериозно ускоряване и изпълнение на тези мерки в следващите месеци. Благодаря ви. Благодаря. Аз ще започна с отговора на вашия въпрос относно ролята на училищата и детските градини в разпространението на заразата. Много често ние сме склонни да правим заключения въз основа на лични наблюдения. Това не е правилно. В науката се правят, веднъж министър Ангел ги изложи, 4 нива на анализи, като най-високото е мета-анализи. Такива има публикувани в реномираните научни списания. Факт е, че имаме разнопосочни резултати, но факт е също така, че има едно ясно разграничение между по-малките деца и ученици и по-големите. По-малките деца и ученици в по-малка степен са разпространители на заразата и това доминира в тези научни, изследвания. Да, те са разпространител, но не е честно да обвиним децата като основна причина за заразата, разпространение на заразата. Училището, детската градина свързват множество малки мрежи в една голяма, но не са до такава степен приносители, колкото една друга многочислена среда със същата численост. Няма как да кажем, тук и лекари са по-добри специалисти, че безсимптомните деца са по-голяма степен заразители, отколкото един симптомен възрастен, което най-често се твърди. Така че трябва да бъдем предпазливи, когато обвиняваме училищата и детските градини. Най-вече трябва да имаме диференциран подход в това отношение. По отношение на системата на образованието, ние сме достигнали крайен индекс на затваряне. 3 седмици цялата система е затворена. И не може да кажем, че ние сме направили крайен локдаун, това, което казвам. Учениците в гимназиален етап са 8 седмици вече до Коледа на обучение в електронна среда, в повечето области и почти всички големи градове. Крайният локдаун, тук пак лекарите са по-добри специалисти. Имаме примери от другите страни, води до намаляване на стойности, но очевидно, видяхме го и пролетта, не изчезва вирус. И тук въпросът е какво правим след това, ако пак много бързо се увеличат. Остават ли едни и същи деца на обучение в електронна среда до май месец, когато може да очакваме по-значително подобрение? Очевидно не можем да отговорим положително на този въпрос, че трябва да държим децата затворени в къщи до май месец. От друга страна пък е тревогата за здравето и живота. Това, което пропуснах да кажа по първоначалното си изложение, ще остане възможността на отделни училища по тяхно предложение да преминат на обучение в електронна среда, когато имат недостиг на учители, когато има заболели. Тоест и тази възможност ще остане за училища. Факт е, че преди затварянето им 2400 училища, 1200 нямаше нито един случай. Да, това са предимно по-малките, по-малочислените училища. Като цяло имаме зависимост колкото е по-голямо населеното място, толкова по-голям е процента.
на заболените и заразените. Това го виждаме вътре в системата на образованието от нашите данни, които събираме. Нашите данни също така потвърждават, че и в предучилищна възраст имаме много по-малко заболели и заразени учители. Тук не говоря за деца, защото ще кажа, че безсимптомно заболяват, отколкото в по-високите етапи. Благодаря. Господин министър, може ли колко... Нека да ми да отговори на въпросите. Благодаря ти. По отношение на въпроса ви за допълнителни мерки, да, винаги съм ви казвал, че следим всяко едно число с загриженост и при необходимост винаги можем да коригираме позицията си. В ситуацията, в която се намираме към момента и наблюдавайки какво се случва в телевизиите, в социалните мрежи, притесненията на хората за затворени ресторанти, нощни заведения, изказвания на тези асоциации. Не, това не е проблемът. Това не е проблемът, който трябва да ни притеснява, дали нощните заведения, дискотеките, ресторантите са затворени. Проблемът, който трябва да ни притеснява и който взимаме с изключително голяма трудност, ако щете и емоция, с болка в сърцето е затварянето на детските градини, училищата, спортистите. Защото образованието и спортът са два стълба в нашето общество, които дават една здрава нация, една умна нация. Благодарение на образованието нашите деца печелят олимпиади по математика, по физика, по прочути сме навсякъде. Знаете колко български деца започват да учат в реномирани университети, печелейки международни олимпиади, и това го дължим на образованието, което ние затваряме. Същото е при спортистите. Даваме възможност на националните отбори да тренират, но много от тях са затворени. И най-големият проблем за един спортист на практика са контузиите. В момента Министерството на здравеопазването се явява като контузия на българските спортисти. Тези решения се взимат много трудно. Така че това е нещо, което ни притеснява. И в тази посока ние сме длъжници и на българското образование, и на българския спорт. Но сме наясно, че за да печелят децата олимпиади, за да побеждават българските спортисти, трябва да са здрави. И именно това ни води до вземането на решенията. Може ли сега да попитам господин министър от Пике въпрос, конкретен отговор? Кой точно разпореди във връзка с сложността, с леглата за тежко болни? Кой разпореди две линейки да отидат във Видин за лидера на Боец, господин Георги Георгиев и неговата съпруга? Вярно ли е, че премиерът е заявил, че ще ви държи лично отговорен за неговото състояние и защо не го съобщавате, ако то е от такова голямо национално значение? Изненадан съм от въпроса ви. Подходът ни към българските пациенти не е избирателен. На вас може да ви се струва странно това, което се случва, но имаше много обаждания, включително и от лекари, включително и от колеги, които, имам предвид директори на лечебни заведения и различни хора, които казаха, че има проблема в Видинската болница и че тези двама пациенти конкретно не могат да бъдат обслужени в тази болница. Да, премиерът ми се обади. На премиерът се е обадила госпожа Душана Здравкова, която е казала, че има проблем. Премиерът каза, провери каква е медицинската ситуация
с пациентите и ако има необходимост и те не могат да се справят в болницата във Видин, направете всичко необходимо. Ние не пращаме линейки само за тези пациенти. Ами, това не сме го съобщили и ние. Ние не търсим известност, не търсим медийно присъствие с този казус. В тази ситуация ние сме подходили към пациента, който имаше дихателна недостатъчност, сатурация достатъчно ниска, а другият пациент е с трансплантиран бъбрек и има проблем. И този медицински проблем трябва да бъде решен в лечебно заведение, което има капацитета и опита да лекува такива пациенти. И сме подходили точно по този начин. Категорично не сме подхождали избирателно или водени от някакви медийни желания за оповестяване или пък за известност. Ние сме си свършили работата професионално. Тогава ще ви помоли следващия път да ни предоставите статистика на такива пациенти, които са били обгрижени по същия начин. След обаждания на познати, очевидно, защото госпожа Душана Здравкова е бивш евродепутат на ГЕРБ, и други обвързани хора, и пациентите, които по този начин са били обгрижени. Моля, статистика. БНТ към министър Ангелов, ако позволите ни въпрос. Какво ще се случи с коледните новогодишни чартърни полети в чужбина, питат зрители. Разрешени ли са, забранени ли са? Благодаря. Категорично, ясно и точно в заповедта е написано, че организираните екскурзии не са разрешени. Единичните пътувания са разрешени. Всеки има възможност да пътува, но организирани екскурзии с групи категорично не. Здравейте, аз имам няколко въпроса за мерките. Ще ги задам един по един, за да е по-лесно проследяването. Да, затова казвам един, ще задам един да отговорите и после следващия, за да е по-лесно общуването. Във вчерашното съобщение на Министерски съвет имаше анонс за изключение да се допуска и за ресторантите в хотелите. Това остава ли или отпада? Е първия въпрос. Ще изчакам да отговорите, след това ще задам следващия, за да не е нужно да си записвате. По въпросът, който задавате, да, това ще се случи при следната организация. Всички ресторанти, които са в хотелите, ще работят в следната организация. Първо, закуска, обяд и вечеря трябва да изработят график, който да гарантира поне две или три смени в всеки един от часовете за хранене, който да гарантира отстояние между хората и не по-малко от 50% заетост на местата там. Не повече от 50% от местата в ресторанта. Също така, те ще работят с вечерен час до 10 часа, не по-късно от 10 часа, което избягваме автоматично възможностите за празненства, събирания по празниците и така нататък. Все пак, един от показателите, който също следим и обсъждаме с всички професионалисти в тази област е психическото здраве на хората. В момента идват, знаете, зима, има зимни курорти. На тези места хората могат да отидат, могат да дишат въздух, има природа, могат да се разхождат, могат да се отделят от затворените в къщи постоянно апартаменти и жилища, могат да отидат там. Така че възможността за хранене трябва да бъде осигурена. Пак казах, много внимателно ще наблюдаваме това, което доцент Кунчев ви каза преди малко. Какво се случва с мерките? И аз ви гарантирам, че в това, което предстои, ще видите цялата сила на държавата. Ще се намесваме много ясно и категорично, включително и с затварянето на вериги, които не осигуряват дистанция и спазване на противоепидемичните мерки. Моля ви, пращайте сигнали, на които да реагираме веднага. Ще създадем
заедно с министъра на вътрешните работи, заедно с нашето министерство, групи мобилни в системата на РЗИ и полицията, където да проверяваме. И аз ви обещавам, че там, където има неспазване на мерките, подобно на ония снимки, които виждахме преди с опашки, тези места ще бъдат много бързо затворени. Изключението за ресторантите, и за ресторантите в хотелите ще започне от 22 декември или от по-късно? От 22 декември, 00 часа. Добре, с яснотата, че не обичате много конкретните, свръхконкретните въпроси за мерките, но те са важни за ориентир за хората. След 22 декември, ако с група приятели до 15 човека искаме да се съберем на Нова година, можем ли да си наемем бар, в който сме само ние 15 човека? Не можете да си наемете място, което е затворено. Защото то пише, посещенията са забранени, но дотолкова, че частно тържество е до 15 човека, за това уточнението беше важно. Не, напротив, много ясно и точно е записано в предната заповед, на която аз съм издал, във връзка с работата на тези места. И там ясно и точно е записано, че тези ресторанти, за които вие говорите, които са по... Само на секунда, групове занятия. Думичката е посещението. Но да, в смисъл, аз не споря за мярката. Преустановяват се посещенията във всички заведения за хранене и развлечения по смисъла на член 124 от Закона за туризма. Допускат се само доставки или взимане на храна за дома и офиса. При условие, че аз не знам как ще ви допуснат да посетите това място, което е забранено да се случи. Ако ми го дадат под наем, имаше такива казуси в реалността. Не споря с мярката, казвам просто, че имаше такива казуси в реалността, в които се отдават заведения на хора, които са били вътре до 15 човека, без обслужващ персонал, без каквото и да било, просто ползват помещението. Те са пак регистрирани по член 124 от Закона за туризма и са длъжни да спазват разпоредбите. Добре. Ето този начин на мислене, да се проврем през иглени уши, както казваше баба ми преди, категорично не ми харесва като подход на мислене. Ако търсим всички възможности как да заобиколим една мярка, аз ви гарантирам, че тези крехки криви, които започнаха лекичко да вървят надолу, ще обърнат тренда си нагоре. Аз не виждам каква е здравата логика в това да желаят 15 човека да се съберат, за да отпразнуват нещо ми. Последната препоръка на СЗО е да носи маски на коледните събирания, когато се събираме с семейството. Вчера излезе в BBC. Значи, или ни води здравия разум, или ни води желанието за неспазване на мерки и неспазване на разпоредби, което граничи с безпорядък. Господин министър, два въпроса от Марица. Първият е, какво става с антигенните тестове? Ще бъдат ли те приравнени на PCR и нужно ли е за това разрешение от СЗО или някаква друга организация? Според вас, какъв процент от реално заболелите прикриват тези антигенни тестове, които масово българите си правят? И втори въпрос, знам, че говорихте по темата, не е ли логично да пуснете и малките спортисти да тренират, особено индивидуални спортове, тенис на корт, лека атлетика? Спортистите наистина имат железен аргумент, в същото време може да идеш на Юнак да караш кънки и там е пълно с деца. Благодаря ви. По отношението на спортистите, с министър Кралев сме в изключително добра комуникация и по отношение на индивидуалните спортове със сигурност ще имаме конкретен текст, който да касае разрешението на индивидуални спортове. Но пак казах, това го обмисляме, докато излезе заповедта, продължаваме комуникацията с него. По отношение на първия ви въпрос за антигенните тестове, екипите продължават да работят и с доцент Кунчев до петък очакваме да имаме нова дефиниция за случай, като по предварителни данни от работната група колегите са стигнали до извода, че
ще имаме приравняване на случаи за пациент с COVID положителен, тогава, когато имаме и положителен антигенен тест. Тъй като в момента не се води официална статистика на всички направени антигенни тестове, да, имаме заболяемост, която не се установява и това е амбицията ни, това нещо да почнем да го улавяме и с антигенните тестове, като имаме планове да направим и антигенни тестове на едно или две големи населени места в страната, градове имам предвид, за да видим каква е реалната картина, за да сме наясно каква е реалната заболяемост в страната. Няколко въпроса, доцент Кунчев, към вас въпрос във връзка с мерките. Какви мерки ще препоръчате да вземат големите вериги, за да не бъдат затворени? Въпрос към министър Ангелов. Вече има ли яснота при каква заболеваемост ще бъдат разпускани отделните мерки? Например, кога ще се върнат на училище и големите ученици от 5 до 12 класи? Въпрос към министър Борисов. Министър Борисов, как очаквате да се отрази отлагането на затварянето на икономиката и как ще коментира критиките на бизнеса, че мерките достигат трудно до тях. Благодаря. Мерките са ясни на всички и ако някой от вас сега го попитам, вероятно ще ги изброи веднага. Знаете, носене на маски, отстояние, дезинфекция и недопускане на струпване на хора. Само, че това е базисното, което трябва да намери приложение във всяка една верига и понякога там възникват проблеми. Първото и най-важно е да се създаде организация за недопускане, превишаване на определен лимит на хора, които са вътре. Само, че това не значи, че ни интересува само какво става зад вратата, защото ако отпред тълпата чакаща е един до друг, ефектът ще бъде същия. Така че наистина е отговорност на ръководителите на тези вериги да организират така нещата, че да намалят до минимум риска. Но една, например, така на прима виста ми идва на ум, една от възможностите е удължаване на работното време, така че хора, които желаят да могат да се разсредоточи. Вие знаете, всяка една верига и всеки един магазин има пикови часове, когато са най-големите струпвания. Въпросът е да ги избегнем тях. По отношение на въпроса към мен за отлагането на мерките и за скоростта на интервенция в икономиката. На първо място, при предходната заповед на министъра на здравето, разчитахме, че строгостта на противоепидемичните мерки ще даде до по-сериозен здравен ефект, който към момента не видяхме нито математически, нито статистически. Именно заради това, чрез доста така тежки анализи от всички министри, от нашите специалисти от Националния оперативен щаб, стигнахме до мерките днес. По отношение на скоростта на мерките мога да кажа, че само двете министерства на икономиката и на труда и социалната политика към момента са инвестирали над 1 млрд. 100 млн. лв, може би вече да са 1 млрд. 200 млн. Подкрепени над 250 хиляди работни места по мерките 60-40-80-20. Преди малко споменах средствата, които са инвестирани от Българска банка за развитие, които са 250 милиона и това ускоряване наблюдаваме през последните 3-4 месеца. То в момента търпи и ново ускоряване. В момента стартира най-бързата процедура, която е правена някога с евросредства, тази, която използвахме иновативен подход заедно с НАП и използваме силата на тази приходна агенция, която реално се превръща и в разплащателна, така че да имаме една много бърза, много прозрачна процедура, така че да отговорим на очакванията на бизнеса. Да, някои от мерките, които са прилагани от страна на Министерство на икономиката, са с европейски средства, където има сериозни регламенти, сериозни условия, сериозни стъпки, които трябва да бъдат извървени дори до стартирането на процедурата, а и след това по нейния контрол и осъществяване. Това е така. Различни са типовете мерки, когато се финансират с държавен бюджет. Когато е с европейски средства е по-трудно. Ангел да отговори на въпросите във връзка с заболеваемостта. Каква се очаква да... Каква заболеваемост очакваме да достигнем, за да бъдат отворени училищата, моловете, фитнесите? Към какво се стремим? Аз ви казах и преди малко, че
това за фитнесите и преди учениците, какво казахте? Като цяло отпадането на мерките, за да отпаднат... Като цяло, за кое конкретно ме питате като мерки, защото като цяло е много широко понятие. За затворените търговски центрове, за затворените фитнеси, за връщането в клас на учениците от 5 до 12 клас, кога се очаква всичко това да се случи, при каква заболеваемост? Аз ви казах, че тези изброени от вас категории, за които говорите, са не могат да бъдат основните проблеми, които ни вълнуват за търговските центрове и фитнесите. Основните проблеми са свързани с децата, с образованието на децата, именно с резултатите от тяхното образование, които ще дадат след време позитив за целия български народ и за нацията. Това са основните проблеми, които са най-трудни като решения. Министър Вълчев още в самото начало на неговото изявление ви каза, че поне една седмица след четвърти ще преценяваме за другите деца. Следим седмица за седмица каква е заболеваемостта. Не е въпрос само на число заболеваемост. Вие виждате, че доцент Кунчев ви каза, че заболеваемостта в България спадна под 600 на 100 хиляди. Но в лечебните заведения това не се усеща. Този показател, който ние следим, е много важен. Какво се случва в лечебните заведения? Имаме сериозни проблеми в някои градове по отношение на пациентите и постъпването на пациенти в лечебни заведения. В Бургас имаме сериозен проблем. В Варна имаме сериозен проблем. В Шумен имаме проблем. В Пазарджик имаме проблем. Това са все места, където натискът не спира. В София нещата изглеждат под контрол. Но това не ни дава право да се успокояваме. И една област да има в България, където да имаме проблем, това трябва да ни притеснява. Моля ви, от учители получихме заради съобщенията, които съобщихте, направихте сега. Става дума за детските градини и яслите, питат. Ако там се разболее учител или някой от персонала, или е контактен, какво се случва с групата и къде отиват децата? Питат преподаватели. Това всъщност е алгоритъма и до момента групата излиза, респективно паралелката, ако е в начален етап, излиза в карантина. И преминава на обучение в електронна среда за учениците, за децата в предучилищна възраст. Сме казали, че такова се осъществява, доколкото и където е уместно, до половин час работа с децата пряко с електронно устройство. Успяха много голяма част от детските градини да организират компенсаторно обучение в електронна среда, но по-скоро чрез родителите. В момента, съзнавайки, че това, разбира се, много малко ефективна компенсаторна алтернатива, но все пак е по-добре от това да нямат никакви занимания децата и да бъде напълно пропуснато време за тях. По отношение на въпроса с допълнение към това, което каза министър Ангелов, той беше много точен, каза, че следим ситуацията от седмица за седмица. Не очакваме, наивно би било да очакваме силно подобрение на показателите, но ако има умерено подобрение, ще минем към варианта, който беше и преди затварянето на училищата, да имаме редуване на отделни класове с приоритет 7-8 клас. В момента, както чухте, по-скоро говорим за крехко подобряване на стойности на показателите, което не дава основание да подходим с големите ученици към връщането. Пак ви казвам, ще отделни дейности ще обсъдим да стартираме присъственото провеждане. А университетите до 31 януари или... Извинявам се. Университетите до 31 януари ли остават затворени? И как децата в гимназиите ще наваксват с практиките, както и студентите? Както и как това утре ще го обсъдим, ще реорганизираме вероятно практиките. Имаме малък резерв от време, това нещо да го направим. Благодаря. Здравейте, Елена Бейкова, Дир БГ. Бихте ли казали на какви критерии стъпвате,
за да пуснете някои от обектите след Нова година. Давам пример с кината, тъй като те в момента са затворени, водят се по-опасни, за разлика от театрите, които пък работят. С какво ще станат по-безопасни след Нова година? И още един въпрос, как ще убедите, как ще се справите с проблема, че 2/3 от лекарите на първа линия не са склонни да се вакцинират и как ще убедите милиони българи, че трябва да го направят? Благодаря. По отношение на кината, това, което ви изчетах, все още не е окончателната заповед. С министър Банов днес след обяд имаме обсъждане на всички мерки в неговия сектор. Той има резерви по отношение на кината, така че там с него ще вземем окончателно решение за сектора, който е култура. Така че когато излезе заповедта, ще имаме окончателната рамка и тя ще стане от 00 часа на 22. Показателите, които следим, са много. Най-важните, които в момента ни притесняват и цената, която не сме готови да плащаме, са загубените човешки животи. Затова ви казах, че аз не искам българите да бъдат излекувани. Аз искам българите да бъдат здрави. И това е целта, към която ще се стремим. По отношение на ваксината, със сигурност всеки един българин иска да получи отговор на въпросите, които го вълнуват. Нека да стане ясно на всички от самото начало, че Министерство на здравеопазването няма да се превръща в дистрибутор на ваксини, нито ще провежда кампания да убеждава българските граждани за точно определена ваксина. Напротив, българските граждани искат да чуят отговор на всеки един въпрос, който ги притеснява. И Министерство на здравеопазването ще се ангажира да създаде такава информационна среда, че всеки един български лекар да получава информацията преди всички. Смляна информация, за да може да я представи на достъпен, разбираем и навременно на всеки един български пациент. А аз като министър на здравеопазването ще настоявам от всяка една фирма, производител, да отговори на българските граждани, да даде отговорите на българските граждани. Това, което ние ще направим, е да се опитаме да убедим нашият народ, че ваксинирането е това, което ще даде спасението на нашия народ. Това ще се опитаме да направим, а не да определяме или предопределяме избора на хората. Трябва да ги информираме, за да могат те да вземат информиран избор, съветвани от своите лекари. Ще отпадне ли забраната за провеждане конкурси за работа и евентуално за преназначаване? Благодаря. И само ако мога да добавя, ще могат ли хора, които са минали първия етап на конкурс за работа, последващите етапи, където не се събират много хора, също да може да се провежда този подбор на персонала? До края на този ден, най-късно утре сутринта, ще излезе заповедта. В нея ще получите всички тези отговори, които зададохте в момента. Благодаря на всички. Приятен ден! И така, гледахте на живо брифинга в Министерски съвет. Накратко най-важното от него, близо 19 000 души са излекувани в страната през последните две седмици и повече от 90 000 от началото на пандемията. Регистрира се известно намаляване на заболелите и починалите, но България остава на второ място в Европейския съюз и на първо на Балканите по смъртност. Здравните власти отчитат известен оптимизъм, който се отразява върху броя на хоспитализациите. Но все още не е видим по отношение на тежките случаи смъртността. Най-малко заболели са регистрирани в област Кърджали,
най-много в Бургас. Разликата между двата района е почти 7 пъти. За да бъде овладяна заразата, кабинетът и щабът удължават действието на по-строгите епидемични мерки до края на месец януари. Детските градини и яслите обаче отварят от 4 януари. В клас се връщат и учениците от 1 до 4 клас. По-големите ученици ще останат да се обучават в електронна среда поне още една седмица след този срок. Затворени до края на месец януари остават нощните заведения, баровете, казината и ресторантите. Изключение ще се прави след 22 декември за местата за хранене в хотелите, които ще се използват от гостите на хотела при капацитет до 50% и вечерен час до 22 часа. Моловите също остават затворени с изключение на магазините в тях, които към днешна дата работят. Културните институции възобновяват работата си от 1 януари, но при капацитет от 30%. За компенсиране на бизнеса до момента държавата е похарчила близо 1 милиард и 200 милиона лева. Запазените работни места, благодарение на тях, са над 250 хиляди. Контролът по спазване на мерките се затяга, а председателят на щаба генерал Мутафчийски призова всички българи да се вакцинират, за да бъде спряна агонията, причинена от пандемията. Още новини ще откриете на сайта ни bnetnews.bg, както и в обедната емисия точно в 12. We'll be right back.